Детският отдел на най-старото читалище в Плевен, съгласие 1869, вече посреща своите малки читатели обновен. Пространството е освежено, стелажите са нови и най-вече библиотечният фонд е обогатен с разнообразни заглавия. Мястото обещава да стане любимо на малките почитатели на книгите. Тук се оказа, че е един такъв притегателен център за плевенските деца и затова решихме да го направим още по-хубаво място. Напълно сменихме стилажите, които са чисто нови, бели, светли. Направихме много весели шарени акценти. Освен това, тази година, за поредна година, спечелихме проекта Министерството на културата за нови книги и в детския отдел дойдоха голяма част от тях. Така че, деца, заповядайте при нас. Има с какво да се забавлявате и какво да научите. Повече от 300 са регистрираните читатели в детския отдел, като през последната година в залите на библиотеката са влезли още 120 деца. Те търсят както задължителната учебна литература, но и книги от любими автори. При официалното откриване на детския отдел, библиотекарката Анна Александрова, позната на децата като кака Ани, награди най-активния малък читател на годината. Тържеството завърши с изпълнение на балеринките към балетната школа на читалището и изпълнителите от вокална група Арлекино. Всеки гост, малък и голям, получи и почерпка.